Сестрите пратиха до него да му кажат. Господи, ето този, който обичаш, е Бог. А Исус, като чу това, рече: Тази болест не е смъртоносна, но е за Божия слава, за да се прослави Божия Син чрез нея. Исус обичаше Марта и сестра и Лазар. Тогава, откак чу, че бил болен, престоя 2 дни на мястото. А подир това каза на учениците: Да отидем пак в Юдея. Учителю, сега юдеите искаха да те убият с камъни. И пак ли там да отидеш? Нали има 12 часа в деня? Ако ходи някой денем, не се препъва, защото вижда светлината на този свят. Ако ходи някой нощем, препъва се, защото не е осветлен. Това изговори и след това им каза: Нашия приятел Лазар заспа, но аз отивам да го събудя. Господи, ако е заспал, ще здравее! Но Исус бе говорил за смъртта му, а те мислеха, че говори за почиване в сън. Лазар умря и заради вас. Радвам се, че не бях там, за да повярвате, обаче нека да отидем при него. Тогава Тома, наречен Близнак, каза на съучениците: Да отидем и ние, да умрем с него. И тъй, като дойде Исус, намери, че Лазар бил 4 дни в гроба, а Витания беше близо до Йерусалим, колко 15 стадия. И мнозина от юдеите, които бяха при Марта и Мария да ги утешават за брат им. Марта, проче, като чу, че идел Исус, отиде да го посреща. А Мария седеше още в къщата. Тогава Марта рече на Исус: Господи, да беше тук, не щеше да умре брат ми. Но сега зная, че каквото е да пожелаш от Бога, Бог ще ти го даде. Брат ти ще възкръсне. Знам, че ще възкръсне във възкресението на последния ден. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Вярваш ли това? Да, Господи, вярвам, че Ти си Христос, Божия Син, който има да дойде на света. И като рече това, отиде да повика с кришом сестра си Мария. Учителят е дошъл и те вика. И тя, щом чу това, стана бързо и излезе при него. А Исус още не беше дошъл в селото, а се намираше на мястото, където го посрещна Марта. А юдеите, които бяха с нея в къщата, да го утешават, като видяха, че Мария стана бързо и излезе след нея да плаче на гроба там. И като видя Исус, падна пред нозете му и каза: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Исус, като я видя, че плаче, и юдеите, които я придружаваха, че плаче, разтъжи се в духа си и се смути и рече: Къде го положихте? Господи, дойди и виж. Исус се просълзи, Виж колко го обичам. а някои от тях рекоха: Не може ли този, който отвори очите на слепеца, да направи така, че този да ми умре? Исус тъжеше пак в себе си. Дохожда на гроба беше пещера и на нея бе привален камък. Исус им каза:
Обестете камъка. Господи, смърди вече, защото е 4 дни в гроба. Не рекох ли ти аз, че ако повярваш ще видиш Божията слава? И тъй отместиха камъка, а Исус повдигна очи нагоре и рече: Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз знам, че ти винаги ме слушаш, но това казах заради народа, който стои наоколо, за да повярват, че ти си ме пратил. Като каза това, извика със силен глас: Лазаре, излез вън! Умрелият излезе с ръце и нозе повити в стана. И лицето му забрадено с кърпа. Исус им каза: Разповийте го и го оставете да си иде. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха, що стори Исус, повярваха в Него. А някои от тях, от фарисеите, казаха: какво бе извършил Исус? Знаете ли какво чудо стана? Исус скреси Лазар. Затова главните свещеници и фарисеите събраха съвет и казаха: какво правим ние? Защо този човек върши много знамени? Ако го оставим така, всички ще повярват в него. И римляните, като дойдат, ще отнемат страната ни и народа ни. А един от тях на име Каифа, който бе правосвещеник през оная година, им рече: Вие нищо не знаете, нито вземате в съображение, че за вас е по-добре един човек умре за людите, а не целия народ. Това не каза от себе си, бидейки правосвещеник през оная година, разказвайки всичко умре за народа. И не само за народа, но и да се бере в едно разпръснатите Божии чада. Затова, брати и сестри, в името на нашия Господ ви приканяме да дойдете в църквата на свят, която се намира на улица 8 март. Бъдете благословени. Исус ви чака да бъдем заедно, да не бъдем разпръснати.